Здравейте на всички! Добре дошли на днешната ни среща, на днешната ни онлайн среща. Моля всички да ми потвърдите дали ме чувате или с плюсче, или просто само пишете долу да или не. Добре. И така, да започваме. Бъдещето започва сега. Искам да започна с един въпрос да ви задам. Ако бихте могли да си изберете едно нещо, знаеки, че не може да се провалите и че със сигурност ще успеете, с какво бихте се захванали? Помислете, имате време по времето на цялата ни днешна среща, по времето на целия днешен вебинар. Накрая ще ви споделя моя отговор. Ще споделя с вас. Моето име е Норберт Олах и съм амбасадор на SkyWorld Community за България. Същевременно съм и експерт в същата компания. До 2017 година съм работил на различни постове в мултинационални компании, които може да виждате сега, да видите сега на екрана, като California Fitness Slovakia ООД, Smurfit Kappa Dunatrade ООД в Унгария и директор на Center Finance Словакия, дивизия продажба на злато, физическо злато, банково физическо злато. Моето образование е завършено образование е висше, завършил съм университета на Свети Климент Охридски в София, факултета по журналистика. И нещо повече, аз дори съм роден в България през 1968 година, но от малък съм израствал и съм живял в Словакия, тъй като един от моите родители беше словак. И така, какво виждате на тази картина? Между другото, това е картина на един руски художник, който се е казвал Ейнем и е нарисувал поредица от такива картини, подобни, още през 1914 година и е дал името на тази поредица от картини Москва след 200 години. Значи 1914 година какво виждаме тук на тази картина? Виждаме, че долу на това ниво на земята се движат няколко вида превозни средства. Дали това са трамваи, велосипеди, автомобили, дали хората тук тичат или си вървят просто пеша. В общи линии виждаме тук долу един хаос. Тук се пресичат всички видове транспорт тогавашни. Какво виждаме още на тази картина? Имате възможност тук горе да видите една сграда, висока сграда, от която излизат някакви линии и върху тези линии се движат някакви кабини. Да, виждате добре, това са кабини на някакви транспортни превозни средства, което е виждал още през 1914 година в своята визия този художник Ейнем. Ето още една картина от неговата поредица. Също така, дори тук виждаме един регулировчик още, който регулира движението, но въпреки това виждаме един голям хаос. И този художник още през 1914 година е почнал да рисува други видове транспорт. Или във въздуха, или просто на второ ниво, както ние му викаме. Не на нивото на земята, а на нивото над земята. Също виждате някакви стълбове, като линията, по която се движат тези някакви кабини превозни средства, е дигната над нивото на земята. И то доста над нивото на земята. Дали това е така след 106 години, можем да видим на тези картини, докъде е докарахме човечеството. Тази картина тук, тази снимка е от Съединените Американски щати. Виждате пълен хаос, даже не бихте могли да преброите колите, които чакат. Това е автопътна магистрала. А това е ситуацията в някои от африканските и от азиатските държави. Пълен хаос, огромни задръствания,
особено в големите градове. Аз съм сигурен, че и вие в България, в по-големите градове, особено в София, знаете за какво говоря. Но тази ситуация не е само в пътната мрежа. Тя се наблюдава и в пристанищата. Това е само едно от тях, от световните пристанища. Но вие вероятно сте виждали даже по-големи пристанища, където контейнерите са наредени на етажи, на височината на един 7-8 етажен блок, даже и повече. Вижте колко голямо количество бетон е изразходвано за строежа, за построяването на едно такова пристанище. Изразходването на огромни количества материал, които струват. И така, днешната ни среща ще бъде изцяло посветена на транспорта и проблемите в съвременния транспорт, като имате възможност тук да ги видите. Това са четирите основни проблеми на съвременния транспорт. Като първо бихме могли да кажем, че първият проблем е огромното пренатоварване на пътната мрежа. Второ, това е недостатъчната му безопасност на транспортна. Като трето, естествено, и то е много важно, замърсяването на околната среда. И четвъртия проблем е високата консумация на енергия, която използваме. Когато се предвижваме или преместваме, т.е. когато се преместват пътници от точка А до точка Б, или в същия случай се премества някакъв товар, някаква стока, някакъв вид стока. Не последно време и голяма роля тук играе и природата, самата природа, като виждате, че вие може да имате и можем да имаме най-качествените пътища, но е достатъчно една пясъчна буря и пътя просто изчезва за секунди. Също така е достатъчно едно наводнение и изчезват мостове. А тук виждате една картинка от северските държави, където трябва да се приспособяват, нали, към природата. Така че това е доста важен фактор при решаването на проблемите и преодоляването на тези проблеми в разни точки на света. Замърсяването на околната среда е наблюдавано все повече и повече и много учени вече се съгласяват, че ние сме предпоследната, може би последната генерация, която може да спрем всичко това. Ако не го направим, просто няма да има вече възможност да се върне назад. Това, което ще стане след това, ще бъде просто като последна крачка и няма да можем да го върнем. Това е една картинка от стари времена. Като виждате, че и тогава се е замърсявала околната среда по този начин. Може да се представите само за тези години, десетилетия, колко вредни вещества са отишли в въздуха, който го дишаме. Учените естествено търсят решения на тези проблеми и едното от това решение от тези решения е електромобила. Вие съм сигурен, че сте чували за електромобилите. Ето тук виждате на тази картинка, че електромобила всъщност е автомобил, който се зарежда и се движи с помощта на електрическа енергия. Дали това обаче е екологично чисто и дали е по-чисто от двигателите с вътрешно горене, това се поставя под съмнение. И от моя гледна точка също така това е много спорно, тъй като тук можем да видим от какво произвеждаме днешни дни до днешни дни електрическата енергия, която задвижва такива електромобили. Това са въглища, газ, нефт и използваме и атома. Да, обаче вижте какво става при производството, използването на тези суровини за производство на електрическа енергия. Какво се получава от гледна точка на замърсяването на околната среда? Дали това е екологично, аз бих казал, че не е, че дори е по-бръсна тази енергия от гледна точка на замърсяване на околната среда, отколкото двигателите с вътрешно горене.
Инженерите естествено се опитват постоянно да решат проблемите на съвременния транспорт, основно задръстванията и замърсяването на околната среда. Но като виждате, това е едно по-старо решение, когато тук железницата е дигната на нивото над земята. Но виждате, че използваните превозни средства естествено бълват в въздуха ето такива вредни вещества и по този начин изключително много замърсяват околната среда. Тук виждате опити на инженерите да избегнат кръстосването на видове транспорт на нивото на земята и са дигнали в този случай транспорта над нивото на земята, дори в този случай виждате едно премостяване на река, но в същото време виждате колко много материал е използван, бетон за построяването на една такава линия, така че това не е много ефективно и дори не е ефтино. Аз бих казал, че е много скъпо. Това ще го видим след малко. Тук виждаме отново един опит на инженерите да решат проблемите с задръстванията в градовете, в големите градове. Това е един случай от Германия. Виждате колко много обаче материал отново е използван. Това решение не е много ефективно, тъй като това превозно средство се движи много бавно и изразходва много енергия за своето движение. Така че хем е от гледна точка на капиталовите разходи, които са нужни за построяване на една такава линия и консумацията на енергия, това решение е скъпо. Тук виждаме един пример от Китай, където всъщност са решили да решат този проблем. Виждате една линия, която също се движи над нивото на земята. По този начин естествено решава някои проблеми като задръствания, но виждате отново колко много материал е използван за построяването на такава линия. Така. Тук естествено това е обаче решението на туристическия, така наречения туристически транспорт, който отново използва в този случай транспорта на второ ниво. Но той не е масов. Този вид транспорт можем да го наблюдаваме в много малко градове по света и неговото предназначение основно е с туристически цели. Така, какво е решението? Има ли такова решение въобще в света? Да, има. Решението е това, което в момента виждате. Това е една нова революционна иновативна транспортна система за 21 век. И се казва, технологията се казва струнните технологии на Юницки. Юницки е руски учен и бизнесмен, който 40 години е работил върху тази технология и когато изцяло е усъвършенствал, е почнал да прилага вече финансирането и с комерчески цели. Какво е важно да и го виждате на тази картинка тук е това, че виждате една линия, върху която отгоре се движи един вид превозно средство в едната посока, а закачено отдолу, се движи друг вид превозно средство, транспортно средство в друга посока. Може естествено да се движи и в същата посока, като горното превозно средство. Това, което не виждате обаче, е, че в тази естакада или в тази линия, в тази релса тук, е вкаран и електрическия кабел, и оптическия кабел. Защо? Защото тези превозни средства са транспортни андроиди, които нямат ватмени, нямат шофьори. За техните двигатели се задвижват от електричество, от ток, и именно затова в тях е вкаран електрически кабел. Оптическия кабел е вкаран вътре заради самия интернет. Виждате тук още един пример. Тези естакади са дигнати на второ ниво на стълбове, които са на определено разстояние един от друг.
И тук виждате, в този случай това са вид карго, товарни превозни средства. Тук е високоскоростно превозно средство за пътници, а тук долу за товар. В другата линия виждате пак високоскоростно превозно средство, а отдолу кабини за междуградски или градски транспорт. Което ви прави впечатление, съм сигурен, че както казах, споменах, този транспорт е от тази гледна точка, че е дигнат на второ ниво, няма ватмани, няма шофьори, той е автоматизиран, това са транспортни андроиди, е абсолютно екологично чист, няма къде да се творят задръствания, няма светофари. И като се спомните първите 4 или най-основните причини, които са най-големите проблеми на съвременния транспорт, вие виждате, че това решение, тази революционна иновативна транспортна система, технология, решава всички тези 4 проблеми. Това, което виждате тук е естествено компютърна анимация, но това, което виждате тук вече са реални снимки. Компанията на господин Юницки построи естествено с помощта на SkyWorld Community, която е дъщеря на компания на господин Юницки, на главната му фирма GTI. Построи в Беларус полигон, който се казва Екотехнопарк. И в този Екотехнопарк се тестват и сертифицират всички транспортни системи и превозни средства, станции и много други неща, за които ще стане въпрос малко по-късно. И така, тук виждате една градска кабина върху линия, която е предназначена за движение на транспортни превозни средства отгоре и отдолу, едновременно. Тук в момента виждате една кабина, състояща се от 3 части за градски транспорт, но тя може да бъде от една част, от 2, от 3, от 4, от 5, от 10, според това, нали, какви са изискванията. Тук горе виждате доместна кабина на така наречения Unibike, който се движи върху линия или релса, висяща релса, която е не по-дебела от 2 мобилни телефона. 2 мобилни телефона, един върху друг. Толкова. Също така в тези релси е вкаран оптически електрически кабел. Защо се казва струнна система? Защото в тези релси, ако ние тук направим разрез на тези релси, вътре ще видим, че са вкарани стоманено-въглеродни плетки, които са предварително напрегнати и в две точки са фиксирани, според това каква тежест ще се движи върху тях. Тази релса е висяща релса, и вие ще видите след това, нали, защо се казва висяща, защото нейното укачване е висящо. Ако тук има тук е единия стълб и тук втория, просто тя, там ще може да наблюдавате, че тя е висяща с такова превисване. Тези превозни средства, които в момента ги виждате, градският транспорт, Юникар, се движи със скорост до 150 км в час, абсолютно екологичен, не произвежда никакви вредни емисии, тъй като се задвижва от електричество. Юнибайка също се движи със 150 км, максимална скорост 150 км в час, доместна кабина. Вариантите са различни, от спортния вид до луксозния вид. Естествено, нашия транспорт е комплексен, така че ние спокойно, понеже той решава не само превоз на пътници и на товари, и именно за това можем да говорим за неговата комплексност като такава. Тук виждате, това е също една компютърна анимация, но тя е направена за да видите разликата между това, какво бихме могли и какво биха могли да спестят в градовете. Това е примерно град Рига. При премостяването на река, ако има в тези градове реки. Това е класическия метод, който се използва сега. Вие много добре може да се представите колко средства коства това за построяването на такъв мост. И тук виждате колко средства и колко материал е спестен и колко по-ефтин. Веднага може да се го представите. Искам да имате предвид, че с построяването на такива линии, градски линии,
Може в градовете, където, през които протичат реки, от всяка улица, която излиза на реката, на практика да се построят такива линии. И такова премостяване да може да бъде много по-гъсто, отколкото в случай на такива класически мостове. Кабината, която виждате тук, е предназначена за Дубай. Тя е специално производство, специален интериор, двойна климатизация, двоен климатик, специално за условията за пустинята. Именно тази кабина всъщност ще бъде ползвана, този вид кабина ще бъде ползвана в Дубай, където тази година компанията почва да строи първата комерческа линия в тази част на света, в самия Дубай. Тя ще бъде дълга 15 км и ще има 21 станции. И ние много се радвам вече, нали, да почне да застрои, тъй като с нетърпение очакваме момента, в който ще можем да се возим в Дубай с тези наши превозни средства. Това, което виждате тук, е нашия диамант. Това е първия в света 6-местен електрически автомобил, високоскоростен, който се движи със скорост 500 км, до 500 км в час. Отново няма ватман, няма шофьор. Това е също така транспортен андроид, който се движи върху с помощта на колела, които са върху релсата. Колелата са един от елементите, които произвеждат електрическата енергия. Втория от елементите са специални вятърни турбини на наша собствена разработка и специални слънчеви панели също така наша собствена разработка. Това е реална снимка от полигона ни в Беларус, където аз лично съм бил няколко пъти, дори съм се возил на тези превозни средства. Тук виждате същия този юнилиот, високоскоростния, който се движи отгоре, а отдолу в същото време, в другата посока, се движи градска кабина за градски транспорт. Това тук е товарната линия за превоз на товари, където тук виждате движеща се лента, по която може да се превозват материали като пясък, чакъл, въглища. Отгоре над нея виждате още една лента, която може да се движи в другата посока, а отдолу може да се движат още специални кабини за превоз на въглища на големи разстояния. Това са реални снимки, които тук виждате. Тази кабина тук, това е специална двуместна кабина, която е всъщност заместител на лифтове. Много по-евтин и много по-ефективен вариант. Ето отново виждате градската кабина, която се движи отдолу на тази естакада, а отгоре е високоскоростна кабина, 6-местна, която се движи в друга посока. Това е реална снимка. Станцията, от която излизат тези две превозни средства. Това тук са компютърни анимации, но това няма никакво значение. Всъщност искаме да покажем с това на всички какви са решенията ни при преодоляване на терена с този вид транспорт технология, при транспортирането на лодни контейнери и в това число надразмерни. Вие виждате, че няма никаква намеса в терена, в околната среда, нито в надпочвените, нито в подпочвените води. Също така такива линии можем много бързо и много ефтино да построим и в водата, в морето, дори можем да построим пристанища вътре на 14-15 км, вътре в морето. И по този начин няма нужда да използваме или да се строят пристанища на суша при използването на огромни количества бетон, които са естествено абсолютно не екологични решения. От гледна точка на ефективното използване на енергията, която задвижва това превозно средство и скоростта, която се постига с толкова малко енергия, вие може да видите тук. Това е градската кабина за 14 човека, за 14 пътници, движеща се със скорост 100 км в час, на разстояние 100 км, изразходва 0,12 кг енергия или гориво, сметнато на гориво, сметната на един пътник. Тук естествено виждате високоскоростната ни кабина, юнилиот,
чието съпротивление на въздуха, между другото, е най-малкото в света, 0,065 е коефициента. За сравнение, съпротивлението на и този коефициент при Бугати Вейрон, това е най-аеродинамичната спортна кола в света, е 0,4. А тук виждате 0,065, почти 10 пъти по-малко съпротивление на въздуха, отколкото при Бугати Вейрон. Както казах, това е 6-местно превозно средство, електрически автомобил. Движещ се със скорост 500 км в час на разстояние 100 км. Изразходването на гориво, смесването на гориво е 0,93 кг на един пътник. Това са много малки цифри. Тук виждате едно сравнение от гледна точка на разходите на доставка на, или превозване на пътници, или на доставка на стока или материали, товари, точка А до точка Б, и в определено време. Виждате, че Skyway технологията всъщност за най-кратко време, с най-малки разходи, всъщност с най-ефтино, може да превозва пътници от точка А до точка Б или да превозва товар. И то е далече-далече над всички останали транспортни превозни средства и системи, които се използват до момента на нашата планета. Тук виждате едно сравнение с останали подобни някакви системи, които могат от някаква гледна точка да ни конкурират, но вие виждате, че са много скъпи. Примерно при Hyperloop, което може да бъде така най-известната ни конкуренция, ако можем да говорим въобще за конкуренция, разходите за построяването на 1 км такава линия почват при 100 милиона долара. При магнетическите влакове, маглавите, разходите за построяване на 1 км такава линия почват някъде около 106 милиона, 105-106 милиона долара. При монорейлите, метрата, разходите за 1 км трасета са около 36 до 40 милиона долара на километър. Вие виждате разходите за построяване на нашите линии. 1 км наша линия струва между 3 и 8 милиона долара, в зависимост от това какъв терен трябва да се преодолее и какъв вид релса или естакада или система трябва да бъде поставена. Отново, най-добрите параметри от гледна точка на времето, също така трябва да се види и нали, с каква скорост ние може да се движим по тези релсови системи. Вие виждате, че Hyperloop декларира скорост 1200 км в час, но това до момента не е въобще е доказано, дори няма никакви проби, никакви тестове и така нататък. При магнетическите влакове скоростта е до 600 км в час, но до сега никой от магнетическите влакове не се е движил с такава скорост. При монорейлите максималната скорост е до 80 км в час. Тук виждате нашата скорост, аз казах 500 км, но това е със сигурност, което знаем. 500 км в час. Господин Юницки има приготвена следващата високоскоростна система, която ще бъде тествана или пусната и построяването на тестващото трасе, ще започне следващата година в Обединените арабски емирства. Скоростта, която би трябвало да се достигне на по-новия брат на този ни вариант е 1200 км, именно тази скорост, която той декларира Hyperloop. Но ние първо ще построим една тестваща линия от около 60-70 км в Абу Даби. Следващата година ще тестуваме и сертифицираме всичко свързано с тази скорост на това трасе и след това ще почнем да строим комерчески линии из целите Обединени арабски емирства. Контракти за поръчки имаме много, те са на стойност около 50 милиарда долара и се очаква само просто да тестуваме и да сертифицираме тази технология за техните климатични условия. Ние естествено построихме един полигон, той вече е готов и от няколко години се използва за тестване и сертифициране. Той е построен в Беларус,
на 50 км от столицата Минск, в едно малко градче, което се казва Марина Горка. Аз съм бил там три пъти и съм се возил на всичките превозни средства, освен товарните, естествено, карго превозните средства. Всеки от вас може, всяко лято ние организираме така наречения екофест, всеки от вас, който пожелая, може да дойде всяко лято, с изключение на това лято, поради понятни причини, може да дойде да види, да се повози със собствените си очи, да види, да пипне и да седне и да се вози с тези, на тези превозни средства. Тук виждате сравнение от гледна точка на капиталовите разходи, които са всъщност разходи за строеж на такива линии. Виждате, в сравнение с останалите видове транспортни системи сме с най-добри параметри. Това означава, че с най-малки средства можем да строим 1 км, примерно, ако сравним в същото, нали? 1 км някакъв път или релса, при нас това е най-ефтино, излиза най-ефтино и най-бързо, естествено. От гледна точка на оперативните разходи, това са разходи, използване за превоз на пътници от точка А до точка Б или за товар, също виждате, че сме най-ефтини. От гледна точка на консумация или ползване на електрическа енергия или на енергия, също сме с най-добри параметри. От гледна точка на капацитета на превозвани пътници или товар, сме също с най-добри параметри, както виждате тук. От гледна точка на замърсяването на околната среда, сме също така с най-добри параметри. От гледна точка на аварийността или на пътно-транспортни произшествия, сме също с най-добри параметри, тъй като сме на второ ниво, няма с какво да се кръстосваме с нито един друг, друга транспортна система, ползвана в момента на нашата планета, ние нямаме никакво съприкосновение. Тъй като сме дигнати на второ ниво, нямаме светофари, няма от какво да възникват задръствания и няма от какво всъщност на аварийността е сведена почти до нула. Така че четирите проблема, за които говорихме в началото, нашите системи и нашата технология изцяло ги решава, и то с най-малко парични средства, за най-бързо време, абсолютно екологично чист транспорт и системите са ни за минимално за 50 години. Минимално. Нашия бизнесплан, който всъщност в момента е публикуван така наречената бяла книга, White Paper, е публикуван до 2050 година. Всички планове. Господин Юницки има повече от 140 изобретения, които постепенно всички ще ги вкарал на пазара. Но транспортната система, това е той, това е господин Юницки, Анатолий Едуардович Юницки, който 40 години е работил върху тази технология, докато е усъвършенствал до последните детайли. И когато всъщност това е станало, той е почнал да планува вече комерчески проекти и финансирането на тези комерчески проекти и е решил, докато почне или излезе на борсата, защото той с тази технология иска да излезе на борсата, е решил да мине в така наречената фаза стартъп. И той каза, ние създаваме сектор на транспорта и инфраструктурата с потенциал, който на нищо не отстъпва на авиационния, на железопътния и на автомобилния транспорт сектор. Ние не искаме да ги заместиме, не искаме да ги допълним и хората сами ще видят кое ще използват за бъдеще, кое ще бъде за тях полезно, кое ще бъде за тях ефтино, бързо и екологично. Естествено, ние сме взели участие в много световни транспортни изложби. В Берлин всяка втора година се организира транспортната изложба InnoTrans, където от 2016 и 2018 година ние взехме участие. В 2018 година представихме тази наша кабина на високоскоростния юнилет. Тук виждате нашия щанд всъщност беше някъде тук, вътре. Тук са производители на някакви швейцарска компания, производители на лифтови кабини. Тук малко в ляво беше щанда на Siemens.
Всички бяха вътре, всички бяха в нашия щанд и гледаха това чудо, което се движи със скорост 500 км в час. И не исках да вярвам на очите си. Когато представители на Siemens, и то не какви да е представители, а от висшите представители на Siemens, ни питаха за колко време успяхме да построим това превозно средство в този му вид, и като им казахме, че за по-малко от година, не искаха да ни вярват. Естествено, компанията е опазила всичките си, цялата си технология и всичко с патенти, и е получила много сертификати по целия свят, като почнем от Съединените щати, Канада, ЮАР, Китай, Япония, миналата година 37 патента в Европейския съюз, спокойно можем да кажем по цялото земно кълбо. Така че от тази гледна точка ние сме абсолютно спокойни, но ние знаем, че ние сме минимално 10 години по-напред от всички останали в световен мащаб. Компанията няма нито един цент банкови заеми, тъй като господин Юницки на времето, когато е решил вече да финансира тези проекти, е преговарял с олигарси, с банкови институции, с финансови институции. На всеки много му харесва цялата технология и всеки виждаше огромен потенциал, както за бъдеще, така и за много близкото бъдеще, но всички искаха минимално 51% в дял. И тогава господин Юницки каза не. 51% при всички случаи остават винаги при него, и реши да финансира цялата технология, излизането и на пазара като такава, с така наречения, с помощта на така наречения краудфандинг, което преведено на български може да се каже, да се преведе като всенародно финансиране. И това е глобален проект, всъщност, който иска, който има възможност. Тя е широка. Той е направил една оферта на всички слоеве от населението, за да могат да станат съсобственици на технологията и в бъдеще да печелят от използването на тази технология, транспортна технология. Аз казвам, че в много близко бъдеще ще възникнат две категории, две групи хора. Едната ще бъде тази, която ще ползва само тези превозни средства. Само ще я ползва, ще плаща, за да може да я ползва. Тя ще бъде естествено най-ефтината в света, но само ще плаща. А втората група хора ще я ползват, но хем ще печелят от това, че и те, и другите хора я ползват. Въпросът е сега, къде искате, в коя група искате да бъдете вие? Къде да попаднете? Както споменах, компанията няма нито един цент заеми, има повече от 1000 работници, инженери, конструктори, дизайнери. Има собствени производствени помещения, които са вече три пъти разширявани с нови халета и с най-модерни машини, които се използват от световни производители. И все още всеки от вас има възможността да стане съсобственик на тази технология и за бъдеще да реализира така наречения пасивен приход от дивиденди, ликвидността на инвестирането в този транспорт сега е много изгоден, при много изгодни условия. Тук виждате полигона ни в Беларус на площ 36 хектара. Където виждате 6 транспортни системи. Както споменах, който иска, може лятно време, юли или август месец, ние организираме всяка година така наречения Екофест. Достатъчно да си купите самолетен билет, да си направите резервация в хотела и да дойдете да видите в Марина Горка полигона, да се повозите. Това, което виждате тук, е втория такъв полигон, който ще се казва иновационен център и в момента се строи вече в Обединените арабски емирства, в емирството, съседното на Дубай. Това емирство се казва Шарджа и е под опеката на шейка на Дубай и на Шарджа, шейк Мактум. Между другото е доста близо от летището в Шарджа, които сте ходили, знаете за какво говоря.
Тук виждате, това е иновационен център с академията, където ще се обучават от световен мащаб нашите кадри за цял свят. Едната линия тази е готова и вече се тестват тук и се, за сертификация, превозни средства и системи. Тук виждате контейнерната линия, още една, и страшно много други сгради, които са част от този иновационен център. Тези линии ще бъдат на дължина около 2 км и половина чак до Американския университет в Шарджа и ще бъдат свързани с него. Това е така наречената екокъща, тя е дървена и е първата и единствена за сега в Обединените арабски емирства с изключителното разрешение на шейх Мактум, тъй като в Обединените арабски емирства е забранено да се строят по закон дървени къщи, но господин Новицки получи разрешение за строеж на такава къща. Тя е едновременно и такът нещо като шоурум на компанията. Това са също визуализации на финалния стадий. Ето тук виждате надразмерните контейнери, всъщност как ще се движат върху тези линии. Тук ще се тестват и сертифицират след това за климатичните условия в пустинята. Ето тук виждате. Това е сградата, академията, нашата екокъщата. Това са реални снимки. Тук съм бил от този стълб. Това са реалните вече кабини, които се тестват и според мен вече са сертифицирани. Ето виждате пак. Това е висящото трасе. От този стълб до следващия такъв стълб по-нататък, зад него, има 200 метра. А от този стълб в посока тази нагоре, където е едната от станциите, тя е на разстояние 100 метра. И обратно. Също така тук виждате една станция, която е в другата посока. Тя е на същото разстояние от втория стълб. Между тях тази линия, между тези два стълба, няма никаква друга опора. Тя е висяща. И върху тази линия, тази раса, се движат тези превозни средства. Както виждате тук. Тук виждате превисването. Тук. Сега ще го покажа. Ето го. Тук. Това е визуализация на комерческата линия 15 км с 21 станции в Дубай, което, както споменах, ще почне да се строи още тази година в Дубай. И така да обобщим сега какъв всъщност е транспорта SkyWay. Той при всички положения е иновативен, надземен, високоскоростен, безопасен, икономичен, лесно интегрируем и абсолютно екологически чист. Както споменах, ние се намираме в фазата на стартъп. Какво означава това? Това означава, че тук виждате, нали, че това не е технология, която е от вчера. Тя още през 1978 година е почнал господин Юницки да се занимава с разработването и когато изцяло я усъвършенства, в края на 2014 година, извинявам се, решава да почне да се занимава с финансирането вече на проекти, мачески проекти. И тук започва всъщност периода на стартъп. Това е периода преди излизането на акционната борса. В момента се намираме, стартъпа се състои от 15 етапа, фази. Ние в момента се намираме в 14-тия, предпоследния. Какво означава това? Общо казано, господин Руницки направи оферти за всички слоеве от населението с възможността да станат собственици на тази технология, инвестирайки в тази технология тези времена, по времето на стартъпа, където условията на инвестиране са много, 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 много по-изгодни, отколкото след като компанията влезе с технологията, която стъпи на борсата. Какво означава това? Това означава, че той е направил оферта от пакети, от дялове, те още не са акции. Като акции ще станат, когато стъпим на борсата, но тези дялове, които в момента са
в нашата оферта. Те са в няколко пакета, според това кой колко, с колко средства разполага. Но мога да ви убедя, че тук може да се намери всеки, всеки да си избере. Независимо от това дали има малко средства, или средно, или повече. Ще го видите след малко, между другото. Във всички тези етапи условията са много изгодни, както споменах. Стойността, номиналната стойност на една акция при встъпването на борсата ще бъде 1 долар. Една акция 1 долар. В момента един дял, в момента един дял в този 14-ти етап е с намаление 1 към средно, 1 към 30 спрямо номиналната стойност на една акция. Значи 30 пъти по-евтино от 1 долар. В момента имаме една супер инвестиционна оферта, която е абсолютна новост, която говори така: ако вие инвестирате 600 долара еднократно, или тези 600 долара може да ги разсрочите разплащане на 12 месеца по 50 долара на месец, вие в момента на изплащане на последната сума, последните 50 долара, ще получите срещу тези 600 долара ваши 36 000 дяла. 36 000 дяла означават в момента, в който се стъпи на борсата, тези дялове се променят едно към едно на акции. Ако имате, ако сте инвестирали, ако инвестирате сега в един такъв пакет от дялове, ще имате 36 000 дяла. Когато се стъпи на борсата, тези 36 000 дяла ще се променят едно към едно в акции. Това означава, ще имате 36 000 акции с номинална стойност 1 долар всяка от тях. Това означава 36 000 долара. Вие може моментално да ги продадете на борсата. Може да изчакате да се качи тяхната стойност и може да направите каквото искате, защото ставате собственик на тези акции. И така, както казах, остава ни 14-та фаза, етап, и 15-та. В тази 14-та фаза, това е една супер оферта, където намалението при този пакет от 600 долара е 1 към 60, значи 60 пъти по-евтино от 1 долар. Но ние имаме още една оферта, такава. И тя говори, нали, ако в момента инвестирате, почнете да си плащате или да си изплащате 1200 долара и ги разсрочите на 12 месеца по 100 долара всеки месец, или еднократно инвестирате 1200 долара, получавате 120 000 дяла. Това означава 120 000 акции, това означава 120 000 долара. Надявам се това да беше, нали, разбираемо за вас. Казах, нали, че офертата е много широка за почти всички слоеве от населението, с изключение на бездомниците, естествено. Но за всички останали могат да си намерят тук пакет подходящ за тях. Най-добре ще го разберете тук при този пакет, където виждате също 1000 долара. Вие получавате в замяна 33 000 дялове или акции в момента на минаването на борсата. Срещу 1000 долара, 33 000. Тук, срещу 1200 долара, 120 000. Затова ви казвам, че това е много изгодно. И тук намалението, дискаунта е 1 към 100. Имайки предвид ето това, за което говорих, че ни предстои, сега сме в предпоследния етап, предстои ни последния етап, където тези дискаунти или намерения спрямо номиналната стойност на една акция ще бъдат 1 към 10, 1 към 15. Това означава 10-15 пъти по-евтини, отколкото е 1 долар. Все още много изгодно, но разликата между тези оферти и тези, които ще бъдат в 15-та фаза или 15-ти етап, ще бъде огромен.
Огромна ще бъде разликата. Така че използвате възможността още в 14-ти етап, особено на тези специални оферти, пакети, за да може да обезпечите своето семейство, вас, вашите деца и вашите внуци за бъдеще. Аз на времето гледах един репортаж, даваха от един репортаж от Лондон, където репортери просто успираха хората и ги питаха какво работят, от какво живеят, и спряха така релативно млад мъж с децата му. Децата бяха на възраст между 5 и 10 години, момче и момиченце, и го попитаха, нали, какво прави, какво работи. Той каза нищо. Естествено, следващия въпрос беше веднага, нали, как така нищо, от какво живеете. И той каза ми, знаете ли, моя прадядо още беше работник и работеше на строежа на лондонското метро, когато го строиха. И тогава нямаха възможността да им дават цялата заплата в парична форма. Затова получаваха 50% от заплатата в наличност, като пари, и останалите 50% под формата на акции. И още моята генерация живее от годишните дивиденди от тези акции. Така че, говоря го за това, нали, казвам го за това, за да може да си представите мащабността на нашия проект, който е абсолютно глобален. Ние можем да строим тези линии където и да е по света. За най-бързо време, с най-малки разходи, и ползването им може да бъде най-евтино. Така и ще бъде. Така че тук виждате, срещу 150 000 долара някой може да се здобие с 8 милиона и половина дялове и така нататък и така нататък. Имаме естествено и други оферти. Виждате тук, например, един пакет. Тези всички тук са с разсрочка на 10 месеца. Виждате ги тук 10 месеца. Този най-долния е на стойност 250 долара с разсрочка на 10 месеца, значи 25 долара всеки месец. Течение на 10 месеца, срещу това 5750 плюс 250, значи 6000 ялове и така нататък и така нататък. Това са оферти за наши партньори, бизнес партньори. Между другото, всеки от инвеститорите, които решат да инвестират, имат правото да станат наши бизнес партньори и да се възползват от всички други бенефити, които предлага нашата партньорска програма. Трябва да ви кажа, че тези, които са решили да я използват, въобще не съжаляват, защото нашите възграждения за активни бизнес партньори са много атрактивни. Много атрактивни. Нашата работа не е за една-две години, както казах. В нашия white paper вие можете да видите, че плановете, които са въведени в white paper, са до 2050 година. Аз не знам, не познавам много компании в момента, които да са разработили така бизнес плана си за такъв период, чак до 2050 година. Може би вие знаете, но аз не съм виждал. За да разберете ли за какво става въпрос още по-добре, тук съм ви подготвил няколко примера. Всички от вас съм сигурен, че знаят, познават тези компании. Това, което може би не знаете, е, че всички от тези компании, без изключение, са започвали на времето като стартъп. Определено време преди това да се качат, да влезат на борсата, са били като стартъп. И те също са оферирали дялове или акции, предакции, преди да се качат и влезат на борсата, но при абсолютно други условия, минималната сума, която е минималният брой акции, които е било възможно тогава да се закупят, е била за 100 000 долара. Цената на едната е била 3 долара. Значи, може да си представите 100 000 акции всъщност, или 100 000 долара, като ги разделите на 3, колко акции са получили, предакции. А в момента, примерно Google, цената на една акция на Google на борсата е между 900 и 1000 долара. В
Това е огромно повишение на печалбата и всъщност на стойността на акциите на Google. Също така е подобен пример с тази компания, с Alibaba, с Microsoft, с Walmart, Boeing, естествено с Apple. Дори в някои случаи са още по-фрапиращи, отколкото в Google. Това са, не са измислени от мен цифри, това е реалност. За 16 години стойността на в сравнение с стойността на предакцията, Google е реализирал повишаване на стойността на една своя акция с 999,999%. Това означава 5208% всеки месец в течение на 16 години. Така че много лесно може да сметнете за какво става въпрос. Тази компания, която виждате тук, всички я знаете. Нейният стартъп е бил в течение на 7 години, след това с помощта на Initial Public Offering, това е процес, който е всъщност процеса на влизане на борсата, неговите акции вече почват да променят цената си и да се качват нагоре, като тук са били 3 долара, а в момента са около 200 долара за акция. Същия случай, абсолютно същия случай, така че много лесно може да си представите какво ни очаква нас. Защо е изгодно да инвестирате в Skyway, в нашата технология? Тъй като вие ставате съсобственик на една технология в една световна корпорация и вземате участие в разпределението на дялбата на печалбата, която ще предстои в бъдеще. Второ, от гледна точка на ликвидността, естествено, вие може да се ползвате от годишни дивиденди, които компанията точно е описала в своя бизнес план, като 20% от печалбата ще се отделя за изплащането на дивиденди, според това кой колко акции притежава, естествено. Затова ви призовавам всички от вас, използвайте тази уникална възможност, която идва веднъж на 100 години и станете съсобственици на тази технология, вземете участие в дялбата на печалбата в бъдеще. Естествено, тази инвестиция се наследява от вашите деца, внуци и така нататък. По закон, естествено. И така. Дойдохме до отговора ми на въпроса, който ви поставих в началото. А моят отговор е направете го. Значи, ако бихте могли да си изберете едно нещо, знаейки, че не може да се проверите и че със сигурност ще успеете, с какво бихте се захванали? Ако сте го намислили, ако сте помислили какво е това и знаете, че това е наистина това нещо, направете го. Аз много ще се радвам, ако това нещо ще бъде Skyway и с удоволствие ще ви посрещна в нашия екип, на нашите бизнес партньори, инвеститори. Моята роля като амбасадор за България е да изградя екип от бизнес партньори, търговци в България, естествено мрежа от инвеститори. Вие решавате дали ще използвате всичките бенефити, всичко това, което нашата компания ви предлага, за да може да обезпечите своите семейства, деца, внуци за бъдеще, дълготрайно и естествено, покрай това, да спечелите много, много атрактивни пари. Тези от вас, които ги интересува, обърнете се към тези, които ви поканиха на днешния вебинар. Аз пиша тук долу моя имейл адрес. Пишете ми на този имейл адрес. Аз ще ви изпратя и моя бизнес имейл адрес на Skyway. В момента не го знам наизуст, тъй като е пресен от няколко дни. Аз ще ви кажа всичко, какво е необходимо, за да станете инвеститор, за да притежавате всичките тези изгоди и всичките тези бонуси и бенефити. Как може да обезпечите себе си, семейството си, децата си за много, много, много години напред. Аз ви благодаря много за вашето внимание днес.
И ще се радвам след една седмица, тъй като такива вебинари ще правим за България всяка сряда. Следващата сряда ни предстои също такъв един вебинар. Аз ви призовавам да поканите ваши приятели и познати, за да сме още повече. И те да узнаят какви възможности предлагат нашата компания и нашата технология. Благодаря ви още веднъж, че взехте участие, че отделихте време днес. И се радвам да се видим следващата седмица. Довиждане! Чао!